Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ви предстоят две уникални състезания. Ами първото, справихме се направо чудесно. Второто, вървеше всичко по вода, докато накрая не стана един гаф. Сигурен съм, че състезанията ще ви харесат, така че ако искате още не забравяйте да струшите лайк бутона. Също така за хората, които не знаят, в ZombieG има Weekend Warriors и има адски намаления, така че линк към него ще може да откриете долу в описанието, а използвайки промокода PACTA-WW ще получите допълнителни 3% отстъпка. И най-важната новина, преди да започне клипа, утре в 20:00 съм наживо в Twitch, така че ако искате да ме гледате, линк към каналът ми ще може да откриете долу в описанието. Така, тръгваме. Ето те. Видяхте? Идвам, турбо! Давай! О! О! Не! Давай, давай, давай! Не! Чакай, чакай, чакай! Давай! Давай, екстра, екстра! Няма, всичко е перфектно! Давай, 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 давай! Газ! Мръсна газ! Добре, взехме първия чекпоинт! Да. Сега това пред мен и трябва да карам аз. Добре, ясно. Готов ли си? Не! Някой ни блъсна! Поправихме го спокойно. Назад си. Давай, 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 давай. Хубаво. Така, някой да не ни блъсне. Моля ви, внимавайте. Не! Давай, турбо, давай, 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 давай! Сега сме на там. Да. До теб съм. Аха! Заедно! Долепи се! Давай, давай! Оооо, това е мега яко! Добре, минахме, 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 браво, турбо! Найс тимворк! Айде! Другите са назад. Имаме преднина. Е, така е. И сега се връщаме отново. Пляс! Аз ще мина през шатрата. Така, още хора май го минаха. Така... Сега съм аз отново отгоре. А, къде е турбо? Там ли? Чакай. Махам се, махам се.
Чакай, стой, стой! Стой да се таковам. Така. Давай! Давай! Ти си, ти си! Спокойно! Мале! Мале! Готово! Така. Време за турбото. Тука сръчна. Не! Чака, че монстра ме босна леко. Така. Тука сме. И потегляме. Ще гледам една скорост да държа, обаче ми е малко трудно с клавиатура, ако беше с джойстик. Готови сме! Газ, газ, газ. Оп, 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 оп! Леко. Давай на втория канал да сме. Не, защото първия е запушен, давай! Чакай. Хоп, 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 хоп. Виж как заседнаха тия. Оп, добре, тука съм, тука съм. Оха, да. Тия това. Мале, мале. Това е мега яко. Ляс. Опа, тука на две гуми го взе. Такам. От тук по-напряко. Така. Секундичка. Готово, горе сме. Готови сме. Според мен няма нищо гличаво, смисъл ти като го... Аз го схванах много лесно, човек. Стой, стой! Последен ескорт! Разминахме се. И... Айде към финала. Мале... Айде аз веднъж да бъда от тази страна. Чакай. Стой, секунда. Давай, давай. Ще го минем. Те другите го минаха спрели. Ехе, екстра. Направихме го. GG. Ами, добре. Плас. О, о, о. Ужас. Не, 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 не. Добре. Ами... Е, няма как, финиширах. Мале, тръгвам от последна позиция. Бази якото. Ужас. Добре да е, това няма значение.
Опала, бързо наваксах. Оп. Доста скоростно за офроуд колички. Опала. Мали! О, колко близо се разминах само. Тук ще стават много лоши засечки. Но ще се опитваме да ги преодоляваме. Няма никой! Мале! Не! Той мене ме закачи обаче! Демит! Оу! Как се разминах само? До сега освен на земята, във въздуха май... Никой не ме закачи. Аз във въздуха съм като нинджа! Уоу! Скил. Опала. А, не, човек! Като котка съм! Оу, стана брутална катастрофа! Тези пред мен трябва да ги ударят. А започнах от последно място. Опа! Това беше зле преценено. Той на ляво, аз надясно. Олеле. Така. Последна обиколка, започваме след малко. Крадеца е пред мен. Идват от другата страна. Минаваме преди тях. Нямам идея колко е пред мен. Дано не е много. Този синя май. Опа, леко ме закачи само. Това беше първото закачане във въздуха. И започваме последна. Опа, тук ще стане лошо. Добре. Минахме. Ето го крадеца. Спреварихме го. Оле-ле. Не! Сериозно? Ужас. Второто ми място. Мале, тук нямаше какво да направя. И да.
От второ място! Еми, честито! Ей, чекпоинта не взех и направо живота ми умря. Изпаднаха ми гумите. Видяхте за какво ви говорих в началото, мисля, че беше брутално. Ако вие мислите така, не забравяйте да слушате лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да не следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!